разгара на летните стажове у нас правителство, синдикати и бизнес обсъждат нови правила за наемане на стажанти. Въвеждат се специални задължителни трудови договори. Заплащането все още е под въпрос. С подробностите Мария Венкова. Добър вечер. Добър вечер. Това, което се прави в момента, има работна група, в която синдикати, бизнес и работодатели обсъждат как така да се промени законодателството, че да уреди статута на стажантите, защото в момента не е ясно, що е то стажант и що е то стажуване. Вижте на графиката до мен, например, какво определение дават синдикатите за стажант. Лице до 29 годишна възраст, завършило средно образование или висше, регистрирано в бюрото по труда и без опит по специалността. Подробностите сега. Надина Стефанова е завършила бакалавърска степен политика и международни отношения в Англия. Това лято се е върнала у нас, за да стажува, преди да запише магистратура. Помага в Център за професионално образование и обучение. За сега се занимавам главно с техническа работа по обработване на документите на завършили курсисти. Плащат ти за това? Не, аз съм на доброволчески стаж. След като законодателството ни бъде променено, понятие като доброволчески стаж няма да има. Очевидно е, че в рамките на стажа има натрупване на знания, на практически опит, но има и работа. Тоест, стажанта предоставя и труд. Стажантът и работодателят задължително ще сключват трудов договор. Синдикати и част от бизнеса предлагат той да бъде за срок до една година, а друга част от работодателите искат да се въведе нов тип срочен договор, който да е специално за стажуване, да няма ограничения в срока му, но пък да има клауза за изпитване, която да бъде за срок до една година. След като са се харесали и се подписали трудов договор, в рамките на примерно до 3 години този човек ще работи на това работно място, няма примерно друг работодател да го открадне. Тоест да има ангажимента с последващия трудов договор след стажантския да бъде за срок до 3 години. Да. Синдикатите предлагат стажанта да получава минимална работна заплата. Предложенията на бизнеса обаче са други. Една част смята за уместно младият човек да получава 70% от заплатата, която фирмата дава за работното място, за което го обучава. А друга част от бизнеса настоява при определени условия работодателя да има право да не плаща на стажанта, а осигуровките да се поемат от държавата. След стажа работодателят ще определя комисия, която ще изпитва младия човек. След това ще издава удостоверение за преминат стаж, както и препоръка за работа. И още важна информация, в специалните договори за стажуване ще се регламентира и работното време. Каква част от него ще бъде за обучение и каква част за практика. Стажантът ще има наставник, който ще го въвежда в работата. Най-вероятно и за наставника ще се сключва договор и ще му се плаща допълнително. На този етап всички предложения са само предложения. До месец се очаква позицията и на Социалното министерство. За финал да уточня, че новите правила няма да важат в случаите, когато стажантът и стажът е част от учебната програма на училище или университет. Благодарим ти, Мария Ванкова, за новите правила за наемане на стажанти.